Action! Опа, не е така, бе. Дясно! Не така. Пак. Върни се. Върни се. Разбираш ли гравитацията на къде иска да те вземе? Значи, там където гравитацията те води, ти дръж с тялото на другата страна. Добре, аз съм ей тук да... На тебе проблемът ти е тръгването, мен ако питаш. Просто измъчваш се докато тръгнеш. Стъпи хубаво, равномерно. Добре, дръж. Дръж. Така. Значи, виж, понеже не го... Значи, трябва да дойдеш от тук. Опитай се да си изнесеш колкото се може. Защото изведнъж рязко, като завъртиш кормилото. Така, значи, тръгни от тук. Виж колко можеш да се качиш. До тук можеш да се качиш. И след като стигнеш ето тук са, така. Тук като стигнеш, тогава вече накланяй с тялото. Никакво кормило. Тяло. Тук е тяло. Айде, тук. Ето, тук трябва да стигнеш и като стигнеш до тук, тогава се наклонявай. Помисли си защо така се получава. Заради спирачките, заради паниката. Почти, иначе пак дойде. Този път дойде малко по-към мен, но пак много рязко тръгваш в дясно. Това е, човек, това е, казах ти. Аз съм сигурен, че ти го можеш, просто трябва да си помислиш откъде ще е най-лесно да се качиш и колко време ти е нужно и разстояние, за да се обърнеш на другата посока. Да, сега тук има един секшън. Те са отзязали дървото, браво. Така. Да го разчистим, бе. Добре. Сега тук серпентинката е на другата страна. Другата страна. Да. Ако питаш... Не, остави ги, няма смисъл да се мъчиш. Гледай са. Аз ще мина преди тебе и ще се опитам да го мина. Не съм казал, че няма да стъпа. Съгласен съм.
Готов? Стой там където си, ако искаш на завойчето да... Значи, качваш се от тука. И се люскаш, но... Това е... положението. Тук се подхлъзнах на камък. Няма че. Идеята е, че трябва, ако не е мокро, ще е добре, ама... Как в последния момент се люснах? Много нагоре се качваш, много. Значи ти още от отгоре трябва да си се качил там, където се опитваш сега да отидеш, защото по този ъгъл вече няма да можеш да заходиш. Къде да го върнем? Тука. Нали затова дойде тук? Добре, значи от тук, но вече трябва много леко да ги натискаш спирачката. Тук забиеш и спирачката и поднесе и ти ще се пързунеш. От тук и аз от тук като минах се подхлъзнах, кълта е тук, съм забрал кълта е тук, точно на този камък. Ако мислиш, че сега няма, ще продължим надолу. Айде аз се махам. Добре. Пробутай го тогава и слизаме надолу. Аз па тук как се лъзнах. О, шит. Ти виж веднага след завоечето имаш... Капан. Добре. Мълна пък си я минах. Нищо плавно. не съм казал. И сега, засилваш се. Добре. Да, сети вас. Тук се е поизровило. Какво ти кажа? Тук шанса да се убиеш е голям. Ако искаш, пробвай, ама... Ако беше сухо, няма проблем, е мокро. Пропусни го това.
Тук си е серпентинка. Бах, силни серпентини, брат. И пак веднага канавка. Да, канавка има. Трябва да ти е някъде тренирам, нещо е тук, няма... Горе на копит. Ама там е мокро, ама няма такова. Няма канавка. И сега какво? Направо сме. Да, чакай.